представянето на кей-поп културата. Вижте още за майсторите на източните поп забавления Masters of Disasters. Ние сме група МОД. Ние правим танцови къвъри на кей-поп песни. Кей-поп е корейски поп. Изпълнява се от корейци на корейски език. На кастинга представихме песента Bang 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 на групата Big Bang. И беше ни много забавно и приятно. Радваме се, че на хората им хареса. Любо, аз не знам как да оправдая своето да тук, защото на какво казвам да, но при всички случаи искам да ви видя още веднъж, така че имате да от мен. Любен Дилсин каза, че не знае къде е точно ни е таланта, но ще се постараем да му го покажем. С 4 да, продължавате натам. Получихме 4 дата, така че реакцията беше добра. Вечерно време се събираме в подлеза, защото се вижда отражението и работим като огледала. Не го казвай, това ти казах. Те това искат. Не, това искат. Да, но не, примерно ще изхвърлят. Кой ще изхвърли от България ли ще изхвърли? Следващия път България ще изхвърляше дойчингата, ще ни опандилят. Когато тренираме в подлезите, единствените, които ни притесняват, обикновено са клошари. Понякога има някоя друга пияница, които идват, питат ни за танците, искат да се включат. Но иначе си репетираме спокойно. Гласувайте за нас. Защото все още има какво да ви покажем. Те ще направят вечерта ни по-шарена и луда. Аплодисменти за Masters of Disasters! 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡 Hello bitches 지금 어디야 shopping spree in Tokyo wake up in my private jet made out in Tokyo living cards in Macau 내가 데이트 like stop blowing up my phone and won't you hit me up on Kakao diamonds in my grill and I'm my new guy skin tone 2 carats gold I got in Dubai my boys won't hesitate to run up on your boy my boys won't hesitate to run up on your boy 엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡 Hello bitches Yellow gold and it glow like a yellow phone couldn't see me with a selfie from my telephone. Got hella dough, Hello Kitty getting hella old. Want me to love in long time, and I tell him no. Saki to soju, Nagasaki to Seoul. You could find me in Shanghai. You know what their shots of Baijiu do. Got these Asian girls dancing on the couches, yeah they know me and they singing every word like they was at the karaoke, huh? 엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡 Hello bitches Lights out, killing it some more. Bad bitches get down on the floor. Lights out.
of Disasters. Дами и господа, моля вашите аплодисменти. Моля вашите бурни аплодисменти. Заповядайте. И така, след това изпълнение мога да кажа само едно: таланти от всички страни, обединявайте се на нашата сцена. Уважаеми съдии, очакваме вашето мнение за това изпълнение. Заповядайте малко по-напред да ви видим така хубаво. Благодаря ви. И така, нека да започнем с Ицо. Ицо, какво мислиш за това изпълнение на сцената ни? Мисля, че имате огромно развитие от последния път. Много сте се постарали, много беше хубаво. Нещо, което ми направи впечатление, аз разбрах текста по-добре, отколкото на предишните изпълнители, което също е плюс. Много сте добри. Аз никога не съм виждал нещо подобно на вас и много ще се радвам да ви видя пак. Вашите аплодисменти. Аз пък с какво те посочвам, гледай по-нещо. Ма то на момичетата. И така, какво ще кажеш, Любо, ти за това изпълнение на тази сцена? Аз продължавам да се чуда за какво гласувам. Ама той и от политиката нищо не разбира, пак гласувам. Да се внимава. Много ми харесвате, наистина. Много е сладко това. Кей-попа е нещо доста ново за България, но очевидно има все повече подръжници, поне като чувам как залата реагира. Как залата реагира? А Седе, какво мислиш за тяхното изпълнение? Аз много ги харесвам, те знаят. Моят съвет е: не се обличайте в един цвят дрехи. Шарени сте по-готини, наистина. Това е, което ще кажа. Михайла Миличка, искам да те посоча, но с микрофона. Не съм такава жена. Кажи сега какво смяташ за това изпълнение тук на тази сцена. Много бяхте яки. Присъединявам се към мнението на колегите, поне с позитивните коментари. Много свежи, супер цветни, много секси беше това цялото нещо, много сценично. Адски много ми хареса. И на мен много ми хареса. Това казаха съдиите, но ви... Стига вземи този пистолет, моля ти се. Това казаха съдиите, но вие имате тежката дума тази вечер, за да подкрепите Masters of Disasters в надпреварата на талантите. Гласувайте за тях, като изпратите СМС на номер 17454. Продължаваме с участниците, отличени от журито по време на кастингите с златен бутон. Те получиха право да се класират директно на полуфинал, но не подозираха, че ще трябва да се изправят един срещу друг на сцената. Любопитно ми е какво мисли по темата нашият специален бекстейдж кореспондент, госпожица интернет стихийно бедствие Иванка Курвуазие. Нейните размисли и страсти можете да прочетете на официалната й страница във Фейсбук. Отивам да я чета, а ви останете с BTV и битката на златните бутони.